При първия съдийски сигнал пак да се виждат хората от Кръста, защото се върнат него. Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Делта, любители на футбола от Русе. Всеки момент трябва да започне срещата между Аристон и Дунав Русе. Матч от североизточната В група. Дерби в Русе, което каквото не се е състояло поне в последните 10 години на пръв почет. Ето го и първия съдийски сигнал. Изключително добра атмосфера за футбол, отлично време за края на септември. Наличието на фенове на двата отбора. Всичко сочи към момента един празник, едно наистина футболно дерби. Дано да бъде така и до края. Сега домакините с първа атака и избиват там бранител на Дунав. Набързо съставите на двата отбора. Домакините от Аристон, Християн Дянков, пред него Геннадий Иванов, Жулиен Жечев, Павел Панов, Николай Николов, Атила Юмер, капитан на отбора, Венцислав Тодоров, Диан Димов, Мариан Генов, Алев Караосман и Евгений Систов. Гостите, символичните гости от Дунав Русе, на вратата капитана на отбора Пламен Сашев. Прекъсваме сега, за да проследим този ъглов удар. Сашев лови. Пламен Сашев с 2 Даниел Неделчев, 18 Аднан Джелилов, 5 Борислав Борисалов, 6 Живко Парашкелов, 10 Ивайло Иванов, 19 Александър Атанасов, 9 Валентин Валентинов, 14 Кешив Пакридинов, 8 Росен Каптиев и 15 Даниел Венков. Казах номер 8 Росен Каптиев. Росен Каптиев днес е рожденник. Точно на този ден, в който записваме матча, междувременно центриране безуспешно, справи се вратаря на Аристон. Деня на матча, 23 септември, Росен Каптиев навършва 33 години. Сега домакините владеят в своята половина. Домакините с черно-бели екипи, преимущество на черното, червени калци, Дунав, изцяло бял спортен екип, разбира се с синята емблема на гърдите. Атила Юмер сега взаимодейства с своя съотборник вляво. Продължава атаката на Аристон отляво. Там дунавци успяха да овладеят. Валентинов изгуби тази топка. Центриране сега. Ще успее ли да овладее футболист на Аристон? Не. Падна в наказателното поле. Няма дуспа. Сега по-скоро нарушение срещу футболист на Дунав има. Решението е било тъч странично хвърляне. В крайна сметка изпълнено е то. Сега падна играч на Аристон, все още домакините обаче владеят. Няма сигнал за нарушение тук. Кешив Пакридинов. Живко Парашкелов, Пакридинов сега. Пакридинов все още владее. Върна за Живко Парашкелов, не се разбраха тук двамата футболисти на Дунав Русе. Парашкелов овладява, нарушение извършва той срещу Атила Юмер. Такова е решението на съдията. Съдията е от Варна, Цветан Кръстев. Сега предни позиции е
търсен играчът с номер 19 Евгений Систов, бивш голмайстор на Академик Свищов. Оттам той пристигна в Аристон. Дунавци в средата владеят. Подаване вляво за Фахридинов. Ще успее да стигне той до топката. Не се разбра там бранителя с вратаря. Вратаря все пак успя да избие. Кристиян Дянков избива в тъч. Фахридинов. Атанасов. Живко Парашкелов. Ивайло Иванов. Атанасов има коридор пред себе си, стреля, но далече над вратата. Поне метър над вратата е този удар. Удар от вратата сега за Аристон. Борба за първа топка. Футболист на Аристон избива в тъч. Прехвърлят в предни позиции дунавци. Доста дълга топка за Каптиев. Вратаря на Аристон Дянков Леви. Взаимодейства с Панов. Диан Димов. Юмер. Подаване към Димов. Сега центриране отляво. Успя да играе с глава там Евгений Систов. Опит за удар след това. Засада. Бе вдигнал страничния съдия флага си преди дори удара. Сашев сега връща топката в игра. Ама си размениха с отигравания топката двата отбора. Бенков сега не успя да продължи за свой съотборник. Все пак Каптиев пресира там Павел Панов и Панов избива ъглов удар. Центриране сега на Фахридинов. Не стигна топката до играч на Дунав. Бенков там бе най-напорист, но не успя да отиграе. Много удар от вратата. Аут този път ще изпълни вратаря на Аристон Кристиян Дянков. Трябва да отбележим, че това е резервният вратар на аристонци. Титулярът през този сезон Сабри Ваизов е наказан с лишаване от права за един матч, след като в предходната среща на Аристон е получил 2 жълти картона, респективно червен. Тъч сега, полза на Аристон. Взаимодействие в центъра на терена. Димов загуби топката там. След това обаче не успя подаването на Ивайло Иванов. Аристонци сега владеят дясно. Лев Раусман напредва. Опитва центриране. Сашев лови, като че ли бе в игра топката. Според резервния съдия обаче тя е напуснала очертанията в ъглов удар. Страничния съдия, разбира се, маркира корнера. Сега удар с глава там опасен. Аут. Страничният съдия пък посочва ъглов удар. Съгласява се главно с него. Живко Парашкелов като че ли има проблеми.
подвесена крака футболиста на Дунав Русе. Нов ъглов удар. И сега имат преимущество при борбата за висока топка, като че ли домакините. Отново играч на Аристон пръв от игра. Сега засада имаше. Точно така, маркирано от съдиите. Сашев изпълнява. Даниел Неделчев. Не се разбраха тук Неделчев и Венков. Аристон владеят удар и Сашев избива. Ъглов удар. Центриране сега в наказателното поле. Избива там Росен Каптиев, като че ли бе това. Върналият се да помогне на отбраната в тази ситуация Росен Каптиев. Аристон сега владеят. Взаимодействие отляво. Продължава атаката на домакините. Центриране. Нов ъглов удар за Аристон. Бързо изпълнение сега, може би ще има центриране. Не се получи. Пламен Сашев овладява спокойно. Командва защитата Сашев. Живко Парашкелов. Фахридинов. Нарушение срещу Кишев Фахридинов. И играчът с номер 13 Николай Николов извърши този фал. Парашкел сега към Росен Каптиев. Каптиев овладя. Фахридинов продължава. Противодейства му там Павел Панов. Успя да измъкне аут. Сега Валентинов притиска там изнасянето на топката. От страна на домакините все пак успокояват играта Аристон. Все още владеят своята половина. Тук малко неточно връщане към Кристиан Дянков. Панов. Диан Димов. Панов. Дянков. Росен Каптиев там опитва да притисне вратара на Аристон. Валентинов също досажда постоянно на отбраната на Аристон. Все пак измъкнаха домакините топката. Дълго подаване в полето на Дунав. Без проблеми овладява Пламен Сашев. Взаимодейства сега с Живко Парашкел. Живко Парашкел продължава вляво за Алекс Атанасов. Атанасов. Двама играчи го притиснаха там, успяха да му измъкнат топката. Тилай Омер, капитана на Аристон, взаимодейства с Мариан Генов. Диан Димов сега. Продължава да владеят аристонци, но сега изгубиха топката. Венков по-скоро високо, отколкото надалече изби. Отново там бранител на Аристон. Панов. Фахридинов сега дали ще измъкне тази топка. Росен Каптиев. Каптиев. Опитва веднага да прехвърля в предни позиции, но не бяха се изнесли напред Ивайло Иванов и Валентинов в случая. Сега Венков спокойно овладява в центъра. Венков взаимодейства със свой съотборник. Продължава атаката Атанасов. Фахридинов. Фахридинов ще центрира, не стигна топката до играчната в наказателното поле. Аристон се избиват. Тъч сега, тъч полза на домакините.
продължават да владеят домакините в своята половина, спокойно. Опитват да изнесат по-бавно играта в по-предни позиции за тях. Панов. Юмер сега търси напред своя съотборник. Димов сега подава към Систов, като че ли бе в засада. Систов не е маркиран от царята, но и Сашев лови тук тази топка. След това подаде към Парашкелов. Парашкелов търси предни позиции Фахрудинов или Росен Каптиев. Павел Панов там се намеси. Венков измъкна топката. Венков отново. Венков вдясно за Валентинов. Валентинов успя да овладее тази топка. Бори се там с бранители на Аристон. Не пряк свободен удар, като че ли е отсъден. Да, не пряк свободен удар. Опасна игра срещу Валентинов. Венков сега владее. Подава вдясно. Ще има ли центриране? Ето го. Спря топката. Бранител на Аристон. Ъглов удар. Може би втория ъглов удар за Дунав. Разбира се, домакините имат поне два пъти повече. Центриране сега. Не стигна топката до играч на Дунав. Справят се по-добре до момента домакините с центриранията. По-скоро с играта след центриранията. Борбата за висока топка. Засада сега там играч на Аристон. Мариан Генов с номер 18 до засада, поне метър 2. Юмер сега, Венков връща там. И поздрав от агитката за Диан Димов. Поздрав от агитката на Дунав, разбира се. Имаше закачка преди няколко седмици. Диан Димов бе пред завръщане, условно казано, в тима на Дунав. Проведе една-две тренировки с русинския тим. Сега междувременно Аристон атакува там. Отбраната за момент се справи след това, обаче отново нападател на Аристон овладява центриране. Неделчев там дали ще отиграе тази топка. Да. Промъква се сега Ивайло Иванов, но пък Панов избива напред, където негов съотборник бе в засада. Както бях почнал да коментирам, Диан Димов бе пред завръщане в Дунав, но тогава не се разбра в крайна сметка с ръководството на клуба и премина в другия русински клуб Аристон. Въпреки коментарите му, че би предпочел да се върне в отбора на сърцето си, който той коментира, че е Дунав. Но дълга тема, да се върнем на терена, където опита за атака на Дунав завърши с неточен пас към Валентинов. Аутлър от вратата ще има сега. Дянков сега, доста несигурно. Все пак владяха в центъра именно Диан Димов. Владяха в центъра аристонци. Систов сега спечели като че ли тъч, не е тъча и за Дунав. Аристон атакува вдясно, Лев Караусман е това. Караусман продължава. Центриране. Разминаха се там играчи на двата отбора. Удар и Сашев лови.
Сега не стигна това подаване за Капрединов. Лев Караусман. Ивайло Иванов там за момент игра с топката. Това в атака пък сега като че ли да. Валентинов го е извършил. Сега дунавци опитват да притиснат основно в съперника при изнасянето на топката. Продължават арестонци да владеят, обаче пробив през центъра, справи се там отбраната. Владеят в центъра Аристон. Не успя тук атаката им. Фахридинов бе задържан. Прави впечатление, че на няколко пъти по този начин е спрян Фахридинов. Валентинов сега. Не успя добре да отиграе тази ситуация. Аристон владеят сега. Диан Димов. Павел Панов. Николов. Продължава атаката на Аристон. Там добра намеса на Диан Джалилов. Диан Джалилов сега фаулиран от Диан Димов. Каркая Джилилов, Живко Парашкел ще изпълни този удар, взаимодейства с Бориславов. Бориславов търси предни позиции Росен Каптиев. Росен Каптиев отбелязва, но преди това прозвуча сигнал за засада. Сега дълго подаване в предни позиции за Аристон, не стигна топката там. За момента се справя отбраната на Дунав. Тъж за отбора на Дунав Русе. Аристонци все пак овладяха. Сега прав свободен удар. Няколко футболисти на Аристон са до топката там, като че ли Мариан Генов ще изпълни. Диан Димов също е близо до ситуацията. До мястото за изпълнение. Лев Караусман също е там. Може и нещо заучено да пробват тримата, с което да опитат да разконцентрират стената и отбраната и вратаря на Дунав. Диан Димов стреля, топката се ударя в стената, след като първо Лев Караусман прескочи топката.
Все пак владеят още футболистите на Аристон. Юмер центрира там, Сашев ходи. Пламен Сашев, дълга топка, но и доста страни от Росен Каптиев. За Каптиев бе в страни, за Фахридинов пък бе доста напред. Търси сега за Аристон. Опит с дълга топка да бъде намерен там е Вини Систов. Справи се отбраната на Дунав. Сега като че ли нарушение срещу Росен Каптиев. Авантаж. Продължава атаката на Дунав. Атанасов. Отново Александър Атанасов ще успя ли да мине там, загуби топката. Росен Каптиев пък сега за момент попречи на изнасянето на топката от страна на Аристон. Все пак атакуват домакините. Дълга топка, чисти там Даниел Неделчев. Играч на Дунав на земята. Подновена играта. Аристон сега центриране или удар, по-скоро опит за изненада на Саша, безуспешна. Без успех. Сашев сега ще изпълни удар от вратата. Парашкелов там бе изблъскан в гръб от Лефтер Осман. Парашкелов, Джалилов. Джалилов, нарушение срещу Джалилов. Напористо действа Евгений Систов, пък и това му е работата. Дълга топка сега, предни позиции Валентинов не успя да отиграе. Сега овладяват центъра на терена футболистите на Дунав. Фахридинов взаимодейства с Атанасов, отново Фахридинов, атака отляво. Фахридинов все още владее. Аут. Успя там добре да му противодейства отбранител на Аристон. Макар и да не игра нито с топката, нито с крак на Фахридинов, попречи му за да продължи атаката си отляво. Удар от вратата сега. Сега Дунав овладява там. Росен Каптиев стреля, овладява вратаря на Аристон. Топка в центъра. Опит сега отдалеч да бъде изненадан на Пламен Сашев. Неуспешно. Сашев сега спокойно. Предни позиции към Фахридинов. Фахридинов не можа да играе. Там Панов
Атанасов овладява от Дунав, сега Венков. Венков може би ще опита удар, прави го ъглов удар. Сега центриране, нов ъглов удар. Не се справиха отново нападателите, бранителите на Аристон се справиха в тази ситуация от своя страна. Сега Атанасов там за малко да изметне тази топка. Аристонци бързо опитват с контра, неуспешно. Бориславов към Валентинов пък сега. Валентинов опитва да прехвърли там бранителя, вратаря обаче излиза и лови. Атака на Аристон сега отляво. Центриране, Сашев владява. Росен Каптиев отляво, засада. Играят своята половина аристонци, опитват сега да изнесат топката. Диан Димов. Нямаше тук нарушение. Дунав владее, не успя подаването. Атила Юмер там спря топката. Панов. Панов търси предни позиции свой съотборник, неуспешно. Покрединов сега отляво. Покрединов. Центриране. Какъв пропуск. Росен Каптиев заби топката, но там като че ли вратаря е успял да играе с нея. Сега центриране, там играч на Дунав игра с топката. Кристиан Дянков се справи с ситуацията. Бориславов сега, претенции за нарушение, не е отсъдено такава. Аристон организира атака. Продължават аристонци да владеят отляво. Центриране. Там бранител се намеси. Все пак Олег Караусман. Олег Караусман отдясно. Няма нарушение тук. Няма нарушение при тази ситуация, поне това, което виждам от тук. Удар от вратата, Пламен Сашев. Сашев сега топка в предни позиции. Росен Каптиев. Там като че ли имаше нарушение срещу Росен Каптиев.
Димов сега, центриране, овладява там Дянков. Сега Аристон бъде в центъра, Бенков там отне топката, търси вляво Фахрединов, Фахрединов се измъква, центриране и отбраната на Аристон се справи отново с тази ситуация. Фахрединов ще центрира от тъгов удар. Ето го това центриране. Росен Каптиев с глава. Аут. В центъра Венков владява. Димов сега. Фахрединов сега. Ивайло Иванов. Фахрединов. Не успя подаването му там. Панов. Лев Караусман. Лев Караусман. Все още владее Лев Караусман. Може би ще опита удар прави до града. Има сега сигнал на съдията за засада. След градата на Лев Караусман. Играч на Аристон бе в засада. Фахрединов изгуби топката от отбраната на Аристон. Атанасов сега. Венков отнека на топката играчите на Аристон. Систов там бе много активен. Бориславов пък сега изби топката от краката на Систов. Явно извършва обаче и нарушение. Диан Димов. Димов като че ли ще изпълни. Не прескочи в крайна сметка топката. Мариан Генов там центрира. Валентинов избива. Центриране сега. Не се получи нека си това подаване. Все пак продължава вдясно атаката на Аристон. Генов избива там бранител на Дунав. Даниел Неделчев бе това. Опит вляво да бъде намерен на играч на Аристон. Неделчев изби там. Номер сега за Николов. Джилилов там успя да стопира атаката на Аристон. Алекс Атанасов повлече се в този дрибъл. А тук Евгений Систов бе в засада. Опитаха бързо да изнесат топката и да изненадат с светкавична контра аристонци отбраната на Дунав, но не се получи. Там Валентинов загуби топката, но пък Росен Каптиев е там, който ще изпълни тъч, след като от крак на Аристон, от крак на играч на Аристон, топката е напуснала игрището. Центриране сега, Фахрединов, удар с глава и гол! Гол за Дунав!
Гашик Пахрединов. Минутата според моя хронометър е 40. Трудно удържат феновете на Дунав, трудно са удържани там от охранителите. Трябва да отбележим, че няма и ограда пред тях. Росен Каптиев, ако не се лъжа, центрира отдясно. Диан Димов сега. Дълго подаване в предни позиции за Систов. Отново е в засада Евгений Систов. Справя се за сега отбраната с нападателя на Аристон, отбраната на Дунав. Сега топка в полето на Аристон. Не успя там Ивайло Иванов да отиграе. Сега Аристонци овладяха в центъра, нарушение от 7 там на Венков и жълт картон като че ли. Да. Жълт картон за Даниел Венков от Дунав. Ниска топка, справи се там бранител на Дунав, Неделча Бетова. Росен Каптиев сега малко по-твърдо игра срещу него, бранител на Аристон. Валива сега ще изпълни пресилен удар. Топка към Валентинов. Валентинов там дали ще владее. Добре застана срещу него бранител на Аристон, успя да му противодейства. Трудно успява Валентинов да се справи за момента и все пак загуби ритъма. Пропусна 2 мача, трябва да отбележим. Поради лека, така беше съобщено от щаба на Дунав, лека контузия, която обаче му коства участие в 2 мача. Не игра именно срещу Добруджа. Матчът загубен с 4-0 в Добрич от Дунав и срещу Белица. Сега Дунав все пак овладяха в центъра. Алекс Атанасов, Ивайло Иванов. Иванов опитва удар, бранител там спира топката. Павел Панов бе това. Ивайло Иванов сега измъкна топката обаче отново. Взаимодейства вдясно с Валентин Валентинов. Валентинов центрира, вратаря на Аристон лови този път. Мариан Генов. Сега Джалилов е извършил нарушение срещу Евгений Систов. Диан Димов е до топката, може би той ще опита някакво пространно центриране с левия крак. Именно така и се получи, дори директен удар може да се каже, че се получи, но Сашев там доби. Сигурно намеса на Пламен Сашев. Усеща се присъствието му и по подредбата на бранителите, и именно при подобни центрирания или удари. Росен Каптиев сега владее в половината на Аристон. Взаимодейства там с Ивайло Иванов, не се получи. Аристон владее.
Тук не точно подаване, но все пак може би ще спасят ситуацията. И Факърдинов се върна там да попречи на атаката на Аристон. Именно подобни забележки имаше от страна на треньорския щаб на Дунав към Факърдинов, че рядко се връща увлечен в атака, рядко помага на бранителите. Сега топка срещна тялото на играч на Дунав, след това бе избита в тъч. Междувременно 1 минута продължение. Панов центрира там. Не много добра игра. Диан Димов в наказателното поле на Дунав. Валентинов го неутрализира, но след това не успя добре да подаде. Кара Осман пада на земята. Няма сигнал за нарушение. Факридинов владее. Никой не се включва в предни позиции. Вляво му помага там Парашкевов. Връща сега Парашкевов за Росен Каптиев. Каптиев за Факридинов. Няма засада. Факридинов все още владее. Центриране на Факридинов. Игра там футболист на Дунав. Връща играч на Аристон към вратаря. Успяха да спасат ситуацията. Ивайло Иванов като че ли игра с глава там. Но виждам, че при тази ситуация и играч на Аристон като че ли е получил някаква контузия. Време е за последния сигнал за първата част. Именно той като че ли прозвуча. Да. Двата отбора се прибират за почивка. След първата част Дунав води с 1-0 след гол на Кешип Факридинов. Ето го и сигналът за начало на втората част. Между двата отбора втората част започна с смяна на мястото на Живко Парашкевов с номер 6, игра с номер 16 Денчо Денчев, смяна в тима на Дунав. Фиксираме. През втората част непроменени иначе са двата състава. Аристон с преимуществен черен цвят в екипа атакува наляво на вашите екрани. Дунав атакува надясно, изцяло бял екип и с сините емблема на гърдите. Сега Ивайло Иванов не успя да измъкне топката. Юмер. Нарушение там срещу футболист на Аристон. Центриране сега, справи се там отбраната на Дунав. Диан Димов взаимодейства вдясно, няма засада. Продължава атаката на Аристон, опит за центриране. Там в телата на двама играчи на Дунав се удари топката и напуска ъглов удар. Ъглов удар сега. Центриране в наказателното поле на Дунав. Атила Юмер игра с топката. Росен Каптиев след това избива. Павел Панов. Там сега играе бранител на Дунав, който избива в тъч. Топка в полето на Аристон. Отбраната на домакините разиграва. Юмер.
опит за подаване вдясно, неуспешен. Денчо Денчев там се справи с ситуацията. Сега Ивайло Иванов не успя да продължи напред. Неделчев, Венков, Джилилов към Валентинов. Не успя да стигне топката до Валентинов. Там трима играчи на Дунав, тъч като че ли за Дунав трябва да е. Да, последно топката се удари в крак на футболист на Аристон. Неделчев. Венков. Венков ще се измъкне ли там? Топката още в игра. Димо взаимодейства там с Систов. Е това чиста игра сега на играч на Дунав. Борислав Бориславов изби според мен чисто топката, въпреки че доста артистично се превърта на няколко пъти Систов на земята. Ъгов удар. Левка Ралсман ще центрира. Взаимодействие там с играч на Аристон. Центриране Саша Филови. Тук поизпуснаха малко ситуацията дунавци, но пък не успяха да се възползват от случая играчите на Аристон. Сашев в предни позиции, далеч напред търси Факрединов. Не успя той да отиграе. Росен Каптиев обаче обладява там. Росен Каптиев все още е опит за удар. Спрям бе ударен от бранител на Аристон. На земята е Росен Каптиев. Не е спряна играта. Като че ли подложи крак там защитник на Аристон. Сега Даниел Неделчев спира с нарушение играч на Аристон. Сега той проверява каква е ситуацията с Росен Каптиев. Пуска рехабилитатора на Дунав Христо Христов да влезе на терена с номер 24 на гърба. Росен Каптиев получава се сега медицинска помощ. Идва и носилката. Сега Росен Каптиев ще бъде изнесен с носилката. Трябва да напусне пределите на игрището, преди да бъде подновена играта. Сега се уточнява и мястото за изпълнение на прекия свободен удар от страна на Аристон. Левка Ралсман може да опита и директен отстрел. Или прострелно центриране в наказателното поле на Дунав. Центриране. Топката е още в полето на Дунав. Сега го напуска и си спечелиха ъглов удар домакините. Центриране сега от ъглов удар. Игра с глава играч на Аристон. Все пак след това Ивайло Иванов избива. Дунав овладява там. Подаване към Валентинов. Валентинов атакува. Валентинов опит на Валентинов. Аут. Може би трябваше да опита взаимодействие с Факрединов, който бе вляво от него. Бяха 2 на 2. Междувременно Росен Каптиев се връща в игра.
Две седмици не игра и забравих каква са тук. Сега Аристон в центъра на терена. Юмер с Димов взаимодейства. Фаулиране там Диан Димов. Търси сега за Аристон. Наказателното поле, излиза от него играч на Аристон, Диан Димов. Димов нахлува в наказателното поле, след това подаването му не успя. Ъглов удар. Сега нескопосана игра там на бранител на Дунав, не успя да отиграе добре с глава. Сашев обаче лови сигурно. Сашев търси предни позиции Фахридинов. Ще успее ли да се измъкне? Нарушение имаше там. За пореден път Фахридинов е спрян сцената на нарушение. Прак свободно удар сега. Центриране в наказателното поле, изправя се там Павел Панов. Сега нахлува Ивайло Иванов. Ивайло Иванов центрира, няма никой там. Аут удара до вратата като че ли. Какво маркира всъщност съдята? Спорна топка, тук пък попречи на изнасянето и в крайна сметка Аристон атакуват. До тук бейс атаката на Аристон. Росен Каптиев трябва по-бързо да се върне там, а там сега полето на Дунав пък като че ли имаше нарушение. На земята е футболист на Дунав. Няма сигнал за такова. Сега е шпагат на играч на Дунав в наказателното поле. И топката е избита в ъглов удар. Играч на Дунав лежи на терена. Междувременно виждам, че се подготвя смяна в тима на Аристон. Георсес Александров ще влезе в игра на мястото на Венцислав Тодоров. Смяна за нашия отбор, отиграе излизане на Венцислав Тодоров, в игра Георсес Александров на Мардяна. Центриране сега. Не се справи добре отбраната на Дунав, след това удар на футболист на Аристон, не точно над вратата. Засилва атаката треньора Камен Симеонов. Няма за къде да се бави, той домакин и е длъжен да гони победата. Домакин, пак казвам условно. Сашев сега с дълга топка. Там играч на Аристон играе. Атанасов. Отново Александър Атанасов. Росен Каптиев е фаулиран в централната зона. Сега Ивайло Иванов владее.
е там играч на Аристон. Все пак Ивайло Иванов попречи на атаката на Аристон. Аристон сега владее. Мариан Генов взаимодейства с Горцес Александров. Подаване в наказателното поле, намеси се там бранител на Дунав. Фахрединов сега. Фахрединов продължава да владее. Фахрединов центрира, не стигна това центриране до Росен Каптиев и Валентин Валентинов, които се бяха включили в атаката на Дунав. Сега Аристон на контратакува на своя ред, така отдясно. Систов спрян е там. Главният съдия сега коментира ситуация някаква с Борислав Богомилов, треньора на Дунав. Реагира буйно Богомилов на ситуацията при претенциите на Дунав за нарушение срещу Ивайло Иванов. Сега там Венков измъкна топката. Венков, фаулиран бе Венков. Точно пред тагитката на Дунав. Виждам, че се подготвя смяна и в тима на Дунав. Втора смяна. Ковач Ганев. Кога ще бъде извършена тя? Все още не е спряна играта, за да се извърши смяна. Без спряна, но за пресовен удар. Не успяха там дунавци. Аристон също не успяха бързо да контратакуват. Ивайло Иванов взаимодейства с Денчо Денчев. Денчо Денчев към Фахрединов. Фахрединов пада, няма нарушение, отново сега няма нарушение. Дясно атакува футболист на Аристон, срещу който пък е оценено нарушение. Сега ще бъде извършена смяната, сигнал на страничния съдия. Не бе извършена смяната, подновена е играта. Аристон опита да организира атака. Сега Фахрединов. Топка за Фахрединов. Юмер там се включи. Нарушение тук, закъснял шпагат на това Юмер. Най-накрая ще бъде извършена и смяната, която се готви от няколко минути. Напуска с 9 Валентин Валентинов. В игра с 11 Илия Ковач Ганев. Сега тъч за Аристон. Подаване в дясно. Диан Димов е там. Димов. Центриране. Сашев обладава спокойно. Интересните транспаранти от отсрещната страна продължават. Агвитката на Дунав отбелязва, че футболен клуб Локомотив е основан 1930, фирма Аристон 1991, футболен клуб Аристон 2004.
противовес на официалната версия на Аристон, че клубът е наследник на Локомотив, основан през 1930. Ето сега за Аристон. Аристонци все още владеят дясно. Центриране, засада и топката мина над вратата. Сашев сега търси предни позиции Росен Каптиев. Не стига до него топката, но Дунавци владеят центъра на терена. Атака на Ковач Ганев. Отново Ковач Ганев. Ковач Ганев влиза в наказателното поле. Все още Ковач Ганев владее. Може би трябваше да стреля. Изкарва там ситуацията. В крайна сметка бранител на Аристон избива пътът удар. Росен Каптиев сега игра с глава. Аут. Не, ъглов удар всъщност. Центриране сега отново. Изпусна там вратаря. Удар сега над горната града. Търси сега за Аристон. Ковач Ганев попречи на изнасянето от топката от домакините. Неделчев сега. Ивайло Иванов. Ивайло Иванов отново. Росен Каптиев. Каптиев продължава да владее, трябва да стреля. Ъглов удар. Пакрединов сега центрира. Изминаха се там няколко бранители на домакините от Аристон, но пък Дунавци не успяха добре да играят ситуацията, нямаше никой на далечната града. Сега пък противодействаха на атаката на Аристон. Венков търси предни позиции Пакрединов. Вратаря обладава. Сега Дунавци се справят с ситуацията за момент. Сигнал за високо вдигнат крак. Естествено, гидката на Дунав продължава с представлението. Мощни факли и димки. Това е част от играта, част от футбола. На терена какво става? Топка в полето на Дунав, тъч за Аристон.
сега. Измъква топката Ивайло Иванов. Нарушение. Дори може да се замисли дали да не даде и картон на средата. Прави го. Жълт картон за Жулиен Жечев. Топка сега в предни позиции, не стига тя до Росен Каптиев. Ковач Ганев сега ще отиграе или не, прави го бранител на Аристон. Атила Юмер сега атакува. Нарушение е извършено срещу Атила Юмер. Топката бе в движение при изпълнението. Смяна сега от тима на Дунав. Росен Каптиев е заменен от Павлин Тодоров. Като че ли не се е възстановил травмата, която получи Росен Каптиев. За съжаление, бързо Дунав извърши 3 смени. Аплодисменти за рожденника Росен Каптиев. Аристон сега атакува, центриране от дясно, аут. А сега гостуващата егитка намеква, че аристонци се чувстват като гости на собствения си стадион. Именно защото символичният гост Дунав получава доста по-солидна подкрепа. Сашев сега. Стига топката там до Павлин Тодоров. Павлин Тодоров се измъква към Фахрединов. Не трябваше може би да подава. Бил засада Фахрединов. Видя се дори от тук, въпреки че не се намирам точно на линията. Владеят своята половина. Жечев. Там Гипсес Александров за момент се измъкна, след това обаче не можа да взаимодейства със своя съотборник Сашев. Спокойно владее. Владява топката и с ръце. Играч на Дунав е на земята, може би трябва да бъде спряна играта. Ето Сашев избива в тъч, тя още дори не е излязла топката, излезе сега. Доста неприятно ще е, ако се наложи да напуска принудително играч на Дунав, защото няма право на повече смени треньора Борислав Богомилов. Връщат топката сега аристонци, тъп за Дунав. Даниел Венков получава помощ през страничната линия. Той именно имаше проблеми с дясното коляно преди това. Именно дясното му коляно замразява сега рехабилитатора на Дунав. Сега аристонци атакуват отляво. Там Бориславов изпусна Александров за момент. Сега отбраната се справи, избива от тъч играч на Дунав. Даниел Венков се връща в игра.
нарушение отсъди рефера Цветан Кръстев срещу Лев Караусман. Отново футболист на Дунав виждам, че е на земята. Засилката също отново влиза в действие. На 17 минути, според мен, до края на редовните 90. Получава с помощ играч на Дунав. Сега ще бъде изнесен с носилката. Свободен удар. Пострява стената там главния съдия. Диан Димов като че ли се готви да изпълни. Отново той прескочи и отново след удара на Лев Караусман този път топката се отбива в стената. Сега прехвърля там предни позиции към играч на Аристон, друг футболист на домакините, но претенции там имаше за нарушение на границата на наказателното поле. Падна футболист на Аристон. Няма сигнал за нарушение срещу него. Пламен Сашев изпълнява този удар. Ковач Ганев сега. Тъч за Дунав. Данил Неделчев. Ивайло Иванов. Неделчев, Иванов. Нарушение срещу Ивайло Иванов. Атила Юмер си признава. Да прехвърли на другия фланг, да. Не успя там Фахридинов да отиграе. Бранител на Аристон срещу него. Все пак е стопката Фахридинов, измъкна се. Всъщност не е тъч. Тъч е отсъден. Спречкване там между Фахридинов и играч на Аристон. Изминава се без инцидент. Дано да няма искри, защото именно ако тръгне нещо от терена, неминуемо ще зарази публиката, а това няма да е от полза за нито един от двата клуба. Ивайло Иванов сега не стигне до тази топка. Пъч за Аристон. Сега Жечев. Юмер. Продължава Аристон да организира атака. Сега не точно подаване. Високо вдигнат крак имаше там на играч на Аристон. Юмер сега отиграва. Сега тъч в полза на Дунав. Да види всъщност какво е решението.
не прак свободен удар, да, за подложката на футболиста на Аристон. Сега отляво атакува Александър Атанасов. Тъж за Аристон. Юмер. Сбърка това подаване. Ивайло Иванов. Все още бъде Павлин Тодоров. Не успя да отиграе тази топка. Венков. Неделчев. Бориславов. По-скоро изчисти. Бе притиснат от няколко играчи на Аристон и се попаникоса малко като че ли Бориславов. Мариан Генов върнал се да изнесе топката за Аристон. Систов. Мариан Генов отново. Продължава Аристон да владее. Сега вляво към Герусес Александров. И топката напуска фаут. Удар от вратата сега. Пламен Сашев. Пламен Сашев. Ковач Ганев. Нека му е първоначално играчи на Аристон, но пък избиха след това в тъч. Тъж полза на Дунав. Аристонци владеят сега своята половина. Отново Аристон владява в средата на терена. Опит за подаване вдясно. Центриране. Там Систов не можа първоначално добре да се спре топката, но пък продължи атаката. След това играч на Дунав се претече там, Илия Ковач Ганев се върна. Изби в тъч. Центриране сега. Засада. Засада отсъдена на Герусес Александров, ако не се лъжа вдясно. Виждам, че Камен Симеонов готви смяна. Сега продължава отбраната на Аристон да владее. Отново Панов след взаимодействие с Жичев. Опит сега за подаване вдясно. Центриране. Пламен Сашев е там. Неделчев. Тъж за Дунав. Може би сега ще бъде извършена смяната в тима на Аристон. Да. В игра влиза с номер 8. Пламен Балчев. На мястото на номер 16 Геннадий Иванов. Сега за Аристон в предни позиции, ляво по атаката на домакините.
Центриране сега. Овладява там играч на Аристон Града и топката напуска въгов удар. Центриране сега отново, този път отбраната на с първото отиграване се справи, след това отново избива отбраната на Дунав. Изнесоха играта в предни позиции Аристоноси. Удар сега отдалеч. Аут. Претенции за нарушение в централната зона срещу играч на Аристон. Дунав все пак атакува. Избита е топката в тъч. Футболистът на Аристон, който се прибиваше в болки до преди малко, се изправи бързо. Търси сега отново за Дунав. Не успяха добре да се взаимодействат там футболистите на Дунав. И Аристон подема нова атака. Изгуби топката Александров там. Сега Джилил се справи. Фахрединов измъкна топката в центъра. Атака сега, пас вляво към Фахрединов. Павел Панов е там, избива в тъч. Фахрединов се измъква вляво. Аут. Не успя да се измъкне там Фахрединов. Сега пък неразбирателство точно при изпълнението на този аут. Нарушение срещу футболист на Дунав имаше тук. Ковач Ганев на земята. Две минути до края на редовните 90, според това, което засичам към момента. Ивайло Иванов ще изпълни този прав свободен удар. Директен удар на Ивайло Иванов. Опита да изненада вратаря Кристиян Дянков, но пък топката излезе в аут.
чака отдясно. Ристон връща с контра отляво. Систов е там. Няма сигнал за нарушение срещу Систов. Плаш Ганев, Ивайло Иванов. Венков не успя много добре да отиграе тази топка. Тъч за Ристон. Сега дълга топка, Сашев лови. Факрединов. Връща назад. Центриране сега. Сигнал за засада. Посрещнат супреци от част от публиката. Немалка част от публиката сме твърде. Венков сега да намери свой съотборник в предни позиции. Ристон все още атакува, загуби топката там Мариан Генов като че ли, ако не се лъжа. Избиват футболистите на Дунав. Тъч 3 минути продължение. Там за Дунав сега. Тъж за Ристон. Малко повече е бракът през втората част. Сега пък не успяха дунавци да се измъкнат. Дълга топка и висока, почти до агитката на Дунав. Тъч за Ристон. Дунавци владяха в центъра. Факрединов безпран. Отново той обаче. Факрединов взаимодейства и без малко автогол сега. Центриране сега на Факрединов. Павлин Тодоров там не се разбраха с Александър Атанасов. Тъч сега пък за Ристон. Тъч за Ристон. Дълга топка сега, не би трябвало да има проблеми за Сашев. Доби Пламен Сашев. По моя хронометър 3 минути продължение изтекоха. Дали ще има още? Все пак, както е по правилник, 3 минути най-малко е показаното. Средата може да реши да даде още продължение заради спряна игра преди това. Сега нарушение като че ли имаше. Сигнал на главния съдия за нарушение. Страничния дава сигнал за тъч. В крайна сметка мнението на главния надделява.
тъч в крайна сметка в полза на Дунав, а не нарушение. А не прав свободен удар. Дянков сега. Ето го и последния съдийски сигнал. Дунав Русе спечели дербито на Русе срещу Аристон с 1-0. Гол на Кешиф Фахрединов през първото полувреме. Поздрави сега между агитката на Дунав и футболистите. С тези кадри аз, Андрей Кючуков, ви казвам довиждане до нови срещи. Останете с програмата на телевизия Делта.